Здравейте! Всички знаем колко е гадно да маневрираме назад, без да има нужда да сме включили на задна скорост, да имаме камера за задно виждане и тя да не се включва в такъв случай. Точно поради тази причина, във всяка кола, в която аз монтирам камера, а тази ми е втората такава, аз се опитвам да избягвам тази ситуация, защото много често се налага да се движа назад, я по наклон, я по инерция, я в друг случай, и да няма нужда от задна скорост, която обаче в нормалния случай захранва камерата. В случай аз взимам захранването за камерата от съвсем различно място. На старата си кола го взимах от запалката, но тук, за да не разглобявам цялото табло, се наложи да го взема от плафончето. Вътре с една малка платчица, който е един импулсен ключ, всъщност с изнесен бутон, аз включвам и изключвам камерата от едно и също място. И по този начин имам камера всеки път, когато ми трябва, дори да не съм на скорост. Тоест няма нужда светлината за заден ход да ми захранва камерата, тъй като аз се захранвам независимо. В следващите няколко снимки даже може да разберете как точно става това. Използваме това стъкло за 18 лева от AliExpress. И самата камера мисля, че беше около 30 на лева пак от AliExpress, което се монтира в едната светлина на номера. Много успешна конструкция, сравнително лесна инсталация. Най-трудното место за прекарване беше гофрето между задната врата и купето. Но всичко се решава с малко повече упоритост. Да им четите новата придобивка и поредната екстра. До скоро!